кого говориш, Рея? С човека. Аз познавам ли го? Не. Еми, пиши поръчката, какво иска? Говори с него. Иска си поръчка и мед. Добре. Искаш. Той ми каза, че иска. И какво иска? Запиши на листа. Какво поръча човека? Запиши, що че забравиш. Добре, и ти ще го научиш на го. Аз ще му направя поръчката, ти запиши какво е поръчал. Какво иска? Иска си живеци. Какво искаш? Добре. Ако пак да звънаш, кажи живеци и... Живеци какво иска друго? Мед иска ли? Кажи мед. Кажи мед. Кажи липов. Липов мед. А иска ли крем за лице? Да. Чуден балсам иска ли? Да. Айде запиши. Готова ли си, Рая, с поръчката? Сега ще пиша. Айде кажи му. Вчера така да стана поръчката и... Вчера така да стана. Добре, чао. Чао.